Вият ми клип за филма, май. Сериозно? Сериозно? Аз почвам Майнкрафт поредица, ама не знаех. Толкова сбъгаво. Няма да го пусна там. Той е на небето. Трябва да има паркур, Аз ще вляза в някакъв паркур. Влязох в оцеляване. Май. Чакай малко, Аз да съм направил нещо. И това е първи епизод в канала. Странно. Я да видя това. Бъркам съм много. Ма ще видим. Вау. Това май някакво да ме убие. Какво ще стане като стигне някакво. Аз съм паркур! Help. Yeah. Wow. Аз много използвам това, ще видим. Много странно. Искам някакъв минае, извине. Ами ще играем нещо друго. Я друго дело ще се стигля друг мап. Паркур. Ако ви искате да ви го спестя в другия епизод, така да е. Ай, тегля това. Какво ще да става? Снимам, почвам. Майнкрафт. Пишите в коментарите на какво искате да снимам. Ще туда тест. Нещо си. Сега всъщност малко хляб. Сега ако бях направил на лесните неща. What the hell? Айде, ще го миналото от първи епизод. Да, е много някой да пише друго, ма. Без да умирам. Как се спомня? Сега. Еми не мога.
Някакъв начин. Може да се умира. 100% тук може да се умира. Да го направим. По някакъв начин, моля ти се. Аз съм ти там, ако не знае. По някак да знаете ли. Пак само искам да ще пага. Много явно. Не. Не. Каквото стане. Разбира се, ще падна като най-големия идиот. Сериозно! Сериозно. Без нищо да взимаме, направо продължавам напред. Какво не стана, направо. О, маят. Оф, как ще умра, Ще трябваше да е перфектен първи епизод, да не умра и веднъж. Няма да взимам нищо, не ми трябва. Това веднъж съм го минал. Ще го минал наведнъж. Хоп, хоп, хоп. Ето, аз съм много добър. Само ми дай един пак, ще го върна. Чакай малко. Няма го мина днес. Сигурно във втория епизод ще има и няма го мина пак. Фак. Скок! Ай, с шифтча да скоча сериозно! Фак! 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 Веднъж го минах, втори път, трети път умирам. Това ще стане сигурно. Първото видео ще стане най-дългото в света, Фак. Колко... Защо Сигурно приятеля ми ще гледа това. Аз му казах, че съм много добър на паркур. Сигурно на другия ден ще ми кажа, че умрях 1000 пъти, Какъв ти си добър. Сега ще мълча малко. Нищо не бе. Ай, shut the fuck on, bitch. Какъв съм добър, Много съм зле, Скоро ще се съм Ти ме мисля, че на трети или втори мап снимам вече. Сериозно. You are serious. Май, първия всъщност се фейлна вече 20 пъти. Това видео ще стане дълго, но не съм виновен. То сигурно няма никой да го гледа! I'm not afraid of you. Спирам видеото и като го мина. И го минах. С силата на монтажа. Като мой партньор. За вас. Стоп. Реших